господин Сидеров. Заповядайте, седнете. Нека да спазваме правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Добро утро на всички. Пазвайте правилата за Днес сме се събрали. Ако може да ми дадете думата, господин Сидеров. Дължите отговор пред обществото. По правилата на Конституционния съвет за национална сигурност президента открива. Дължите отговор за какви са тия пари, които ги тъпчете по офшорни сметки. Господин президент, ако наведете ред, защо превозвате? Няма да ставаме слушатели, свидетели на пиара. Ако искате да ставате слушатели, вие без това не сте никъде, вие не ставате за нищо. Господин Сидеров, защо превозвате шефа на Дънди Прешъс правителствения самолет, господин Плевнелиев? Защо превозвате шефа на Аурубис? Това са колониални фирми. Господин Сидеров, не ме пипайте и се отдръпнете. Точно ние започваме сега. Искате да излагате цензура, ако ви. Ще помоля охраната от президентската институция да бъде на място. Господин Сидеров, да ме арестува ли, господин? Искам да ви помоля. Отговорете ми на въпросите. Искам да ви помоля да спазвате правилата. Аз съм лидер на парламентарно представена сила. И да не проваляте заседанието на Конституционния съвет по национална сигурност. Имам право да ви задавам въпрос. За какво сте ви Господин Сидеров, спазвайте правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Да се укривате от общественото мнение, да не отговаряте на въпроси за офшорните сметки, да не отговаряте на въпроса защо превозвате в правителствения самолет шефа на Дънди Прешъс, една компания, която източва България. Това е ясно, че на Борисов не му пука, защото аз 10 пъти му казах, прекрати тая концесия, той я увеличи, не я прекрати. Вие, значи, си превозвате в държавния самолет хора, които ограбват България. Това е конфликт на интереси. Ако наистина не докажете с действията си сега. Това е справка. Моля да ме чуете, господин Сидеров. Справка за кого сте превозвали. Ако не докажете с действията, че уважавате държавността. Точно защото уважавам държавността, искам отговор от вас. На най-отговорния отговор в държавата. Който тъпча сметки в офшорни фирми и се правите на морален ментор. С какво основание се правите? Вие сте президента на ГЕРБ. Вие не сте наднационален президент, надпартиен. Уважаеми колеги, за да можем да работим нормално на този Конституционен съвет, който има важни теми за решаване, ще помоля господин Сидеров наистина да се съобразявате с правилата. Иначе ще бъда принуден да ви помоля да напуснете заседанието. Ще изпратите охраната да ме арестува ли какво? Ще ви помоля да напуснете заседанието. Няма да напусна заседанието, аз съм член на консултативния съвет. Как ще го напусна? И тогава остава да напуснем ние и призовавам колегите от другите партии, ако искат да спасиме все пак някакъв ред в държавата и да дадем пример, да напуснем. Без това напускаш всичко и парламента и пак като не ти отърва и без твоето присъствие. Господин Благодаря за поканата, господин президент. Аз не мога да присъствам при един човек, който потъпва държавността. Пред очите на цялата нация вие проваляте Конституционния съвет по национална сигурност. На цялата нация аз искам от вас отговор. Защо превозвате правителствен самолет шефове на корпорации и чужди? Това е търговия с влияние. Господин Сидеров, моля ви да изчакате мнението и на другите партийни лидери. Искам да чуя дали споделяте също мнението, че подобно поведение е недопустимо и пред очите на нацията се прави опит за провал на Конституционния съвет по национална сигурност. Прави се опит да получа отговор на въпроси, които ги изисква обществото, а вие не ги давате. Моля юристите на президентската институция да проверят дали могат да отстранят по правилата на Конституционния съвет господин Сидеров, тъй като той не допринася за конструктивния тон и взимането на решение в Конституционния съвет. Господин Станишев ще чуе с удоволствие и ваше. Господин президент, нека започнем заседанието на Консултативния съвет. Аз мисля, че и господин Сидеров може да постави всички свои въпроси по време на самото заседание. Странно е, че господин Борисов напусна заседанието на Консултативния съвет, защото е имало и други напрегнати. Това очевидно е негов стил и начин на поведение вече. Това е близо един месец. Затова ще ви помоля, господин президент, да благодарим на медиите и да започнем заседанието на Консултативния съвет. Господин Сидеров, ще искам да чуя от вас декларация. Искам да чуя от вас декларация, че от тук нататък ще бъдете готов да спазвате правилата на Конституционния съвет по национална сигурност.
тъй като в момента с действията си вие се отстранихте отговори. най-голямата парламентарно представена политическа сила и сте на път да провалите Конституционния съвет по национална сигурност. Искам да чуя от вас декларация пред всички медии. Да, ще спазвам правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Не, няма да ги спазвам. Господин Плевнелиев, вие не сте или не, господин Сидеров. в казармата. Не може да ми нарежете какво да правя. Аз съм свободен гражданин. Имам свободна воля. Обявявам 15-минутна пауза и апелирам към всички представители на парламентарно представени политически сили, включително и на представителите на институциите, да осмислят още веднъж ситуацията, в която се намираме. Междувременно, юристите на президентската институция да проверят дали имам право да отстраня във връзка с правилата и тяхното не спазване за провеждане на Конституционен съвет по национална сигурност лидерът на политическа партия Атака господин Сидеров. Благодаря ви. 15-минутна пауза. Нека излезат медиите да поговорим, защото след паузата може да няма никой от нас. Ако ще продължим по този начин. Една дума. Аз предлагам през тази 15-минутна пауза да се свържете и с председателя на парламентарната група на ГЕРБ, той да се върне на заседанието на Консултативния съвет, защото в противен случай се губи изначалния замисъл на заседанието на Консултативния съвет. В парламента и без това се заседава в отсъствието на ГЕРБ. Това беше шанс парламентарно представените сили да седнат на една маса и при вас да се обсъди една много тежка политическа ситуация. Няма нужда от задълбочаване на деструкцията, защото отговорността само на пръв поглед ще се окаже, че е само на партиите. Тя разбира се, че е основно на партиите, които подкрепят кабинета и на самия кабинет, но в тези дни най-малкото има нужда от злорадство. Защото смятам, че се нуждаем от отговорни решения с съучастието на всички. Господин Местан, аз благодаря. Извинете, че наистина ще взема това ясно и категорично решение, но не се притеснявам и от тук нататък ще бъда още по-категоричен. 15-минутна пауза първо. Второ, да се проверят дали са спазени елементарните принципи и правила с оглед това, което господин Сидеров предизвика току-що, като вече ние виждаме нарушена работа и не спазване на правилата на Конституционния съвет по национална сигурност, който по традиции и по правила започва с обращение на президента, точка първа, точка втора, обявяване на дневния ред, а не с манипулации и с декларации, които са недопустими. Затова 15-минутна почивка. Да се свържеме също с господин Борисов. Не е коректно да продължаваме 15-минутна пауза. Ако след това ще съберем медиите, може да не се съберем, господин президент. Може ли да се видим, господин президент? Вие не разбирате в момента как си играем с огъня. Ако може, изчакайте, след 15 минути ще продължим. Предлагам всички да обмислят внимателно действията си на този Конституционен съвет по национална сигурност и какви доказателства дават за спазване на правилата. Господин Борисов, ако може да бъде повикан обратно. Медиите, ако може да напуснем. Господин президент, аз ви предлагам след 15 минути да се съберем без медиите, защото тяхното присъствие създава условия за такъв диалог, който се водеше между господин президента и господин Сидеров. Ако искате да говорим сериозно. Точно в половина започваме. Благодаря. Да започнете без нас. Ама не, ние имаме заседание в парламента. Няма как да стане да кажа. Аз мога да бъда, мога да бъда.